Здравейте! Днес ще направим нещо като поглед в бъдещето. Ще надникнем в една кристална топка, за да видим кои са тези големи, ключови промени, които се очаква да прекроят света ни, и то съвсем скоро, до 2026. И въпросът, разбира се, е огромен, нали така? Как изобщо ще се промени светът ни? Ами отговорът се крие в няколко наистина мощни тенденции, които вече набират скорост, макар и малко под повърхността. Така че, нека да разгледаме 5 ключови промени, които вече оформят бъдещето. Започваме веднага с първата, която засяга еволюцията на създателя на съдържание. И така, номер 1 – индивидуалната империя. Тук говорим за една наистина фундаментална промяна в това, какво изобщо означава да си креатор, създател на съдържание онлайн. Защото идеята вече не е просто да си инфлуенсър. Преминаваме към нещо много, много по-голямо. Това, което наричаме индивидуална империя. Какво точно е това? Ами, представете си, това не са просто спонсорирани постове или реклами. Говорим за цяла една екосистема, която се контролира от един единствен човек. Абсолютно всичко – продуктите, марката, парите – всичко е в негови ръце. Това е пълноценно предприемачество, но в дигиталната ера. И пътят до тази империя всъщност следва няколко доста ясни стъпки. Първо, разбира се, трябва да привлечеш внимание, да си изградиш аудитория. После идва изграждането на силна, разпознаваема марка. И след това идва ключовия момент – да пуснеш свои собствени продукти. Помислете си за фитнес-инфлуенсър, който вече не просто рекламира чужди неща, а създава своя собствена марка протеинови барове и ги продава през, познайте какво, своя собствена независима система. И това е финалната, най-важна стъпка – да притежаваш самата инфраструктура. Да използваш децентрализирани технологии, които ти дават, пълен 100% контрол. И тук е голямата разлика между стария и новия модел. Всичко се свежда до контрол и пари. При стария модел, платформи като Patreon, да речем, си взимат своя процент. Те притежават инфраструктурата. Но при новия, децентрализиран модел, създателят задържава абсолютно всичко. 100% от приходите и притежава всичко. Това е истинска революция в идеята за собственост. Добре, след като говорихме за дигитални империи, втората тенденция прави рязък завой и ни връща обратно в реалния свят. Това е нещо като контрареакция на все по-дигиталния ни живот. Нарича се голямото изключване. И този цитат тук го казва перфектно. Махалото винаги се люлее. Докато животът се премества онлайн, стойността на офлайн преживяванията скача до небето. Просто е. Колкото повече време сме онлайн, забити в екраните, толкова по-ценни стават истинските, живите преживявания. Просто търсим баланс, съвсем естествено е. А как изглежда това на практика? Виждаме истински бум на бизнеси, които предлагат преживявания. Неща като платени групови разходки в планината, например. Музикалните фестивали, събитията на живо, билетите се разграбват. Просто има едно все по-силно желание да оставим телефоните на страна и да си говорим лице в лице. И най-интересното, тази вълна тръгва от най-младите – Gen Z, Gen Alpha, и се разпространява нагоре към всички останали. Хайде сега, трета тенденция. Връщаме се пак в дигиталния свят, обаче тук правилата на играта се променят из основи. Говорим за монетизиране на случайността и за силата на нещо наречено графа на интересите. За да го разберем, трябва да видим разликата. Досега познавахме така наречената социална графа. Там съдържанието ти достига до хората, които вече те следват. Просто обхватът ти ограничен от твоята мрежа. Обаче, графата на интересите е съвсем друга бира. Там AI-алгоритмите показват съдържанието ти на всеки, абсолютно всеки, който се интересува от темата. Няма значение дали те следва, дали те познава. Важен е само интересът. И ето тук е разковницето. Вече не е задължително да си голям експерт или да имаш някаква дългогодишна страст. Вече става въпрос за любопитство. Да споделиш как се учиш на нещо ново, твоето пътешествие е напълно валидна и всъщност все по-успешна стратегия. И как точно работи това? Да кажем, че пускате видео как се учите да играете дама. Нещо съвсем случайно. Алгоритъмът веднага намира хиляди фенове на играта по света и им го показва. И изведнъж, бум, получавате огромно внимание.
Това може да доведе до спонсорство. Или пък някой от тези хора вижда в профила, че сте, да речем, графичен дизайнер и хоп, става клиент. Ето така един напълно случайен интерес се превръща във врата към основния бизнес. Добре, сменяме мащаба. От индивидуалния създател скачаме на глобалната сцена, защото четвъртата голяма тенденция, която ще оформи бъдещето ни, е възходът на Африка. И чуйте само този факт. Той е достатъчен. Съвсем скоро, през следващото десетилетие, огромна, ама наистина огромна част от младото население на света ще бъде в Африка. А както знаем, демографията е съдба. Числата просто не лъжат. А възможностите там са просто огромни и можем да ги разделим на 3. Първо, икономически. Това е един гигантски, почти недокоснат пазар, който е гладен за нови бизнеси, за предприемачество. Второ, талантите. Говорим за един невероятен резерв от млади, амбициозни, интелигентни хора. И трето, разбира се, културното влияние. То вече е факт. Виждаме как африканската музика, мода, храна, спорт просто завладяват света. И така стигаме до номер 5 в последната тенденция за днес. Тя разтърсва света на спорта и забавленията. Защото сме свидетели на истински бум на алтернативните спортове. Ако погледнем еволюцията на спортните медии, траекторията е супер ясна. В миналото всичко беше доминирано от няколко големи лиги по телевизията, нали? Днес, благодарение на социалните медии, виждаме възхода на всякакви нишови спортове. Пикълбол, сламбол, е-спортове. А бъдещето? Бъдещето изглежда принадлежи на събития, създадени и водени от личности, които ще станат абсолютно масови в стриминг платформите. И това е една мисъл, която наистина си струва да запомним. Всеки голям спорт, който познаваме, е бил измислен от някого. Футбол, баскетбол, всичко. А това означава, че следващият глобален феномен може да се заражда буквално в този момент. Тази промяна в медиите отваря вратата за чисто нови игри, които имат потенциала да завладеят света. Така, хайде да направим едно бързо обобщение на 5 тенденции. Първо, индивидуалната империя. Създателите стават собственици. Второ, голямото изключване. Стойността на реалните преживявания расте. Трето, монетизиране на случайността. Любопитството се възнаграждава. Четвърто, възходът на Африка. Следващата граница за растеж и таланти. И пето, бумът на аутспортовете. Новите медии създават нови игри. Ето, това са 5 големи промени, които се очертават на хоризонта до 2026. И въпросът, който остава да виси във въздуха е: сега, когато виждаме на къде духа вятърът, къде си струва да се насочат вниманието и енергията? Защото бъдещето не просто идва, то вече се случва.